Целта на искането, планираното 10% увеличение на бюджетните заплати да стане само в провинцията, е да се постигне поне частично изравняване на възнагражденията спрямо тези в централната администрация. Според професор Петър Иванов, предложението на КНСБ за повсеместен ръст на чиновническите заплати е възмутително, тъй като зад него всъщност се крие коварен опит за още по-голямо увеличение на заплатите на софиянци, които и сега получават значително повече от живеещите в провинцията. Статистиката показва, че средната месечна работна заплата в София е 1089 лева, докато в Русе и Силистра, например, се получават около два пъти по-малко. Според разчетите, направени от Центъра за демографска политика, ако увеличението бъде направено само извън София, ще има средства за повишаване на пенсиите поне с 20 лева. Нашите разчети показват, че сумата, която ще бъде необходима за увеличаване с 10% на бюджетните заплати на извън столицата и на пенсиите, не е много по-голяма от сумата, която би трябвало да бъде осигурена, ако се увеличат с 10% големите заплати на хората, които са на бюджетна заплата в София. От Центъра за демографска политика коментираха още, че всички оперативни програми трябва да имат регионален характер, а не да продължава тенденцията с богоизбрани райони за сметка на други.